Новата версия на "В сенките на древния Пловдив" проследява историята на едно от най-старите европейски селища. От появата на първите му заселници през времето на траките, на македонското владичество и римската епоха до неговия трагичен край, когато ордите на хунския вожд Атила разрушават един от най-бляскавите градове в древността. Да не кажа второ издание, втора версия на първата книга на Никола Ловаджиев, която е издадена в далечната 1937 година. И тя се казва "В сенките на древния Пловдив". Малко позната книга. Той при живе е работил върху втори вариант, който е основно преработен. Оставени са и допълнителни бележки. Този вариант, втора версия, така я наричам, на тази книга е работен, завършен 1965 година. И тогава си стои в папката. И когато стана дума с Надя Фурнаджиева дали нещо има евентуално за издаване, тогава се сетих този ръкопис, като мислех, че е готов. Ама се оказа, че не е много готов, защото преди 45 години така доста неща вече и стилово, и първописното, това е най-лесното, трябваше да се обработват допълнително. А имаше и много негови останали бележки, които трябвало да се вмъкнат, не му е стигнало времето. Така че имаше доста работа по този материал. Всъщност аз го, така да се каже, обработих, редактирах. Това е моят дял. А книгата си е Никола Ловаджиев. Занимателното повествование с лекота отвежда любознателния читател към безспорни и повече или по-малко спорни исторически събития, освежено от пъстрия език на автора с легенди, предания и поетически картини. Книгата на пловдивския летописец Никола Ловаджиев не е строго научен труд с тежка и мудна историческа правда, но тя е вдъхновено написана, както може да пише само онзи, който обича своя роден град, какъвто е Пловдив, пише Звезделин Донев в предговора към първия вариант на книгата през 1937 година.